Инженер Мирослав Атанасов утре ще получи магистърската си диплома, която е защитил миналата година. Възпитаникът на Пловдивския филиал на Софийския технически университет вече има успешна кариера в ЦЕРН. Пред студентите от висшето училище магистърът направи презентация на тема „Системи за трансфер на частиците в комплекса ускорители на ЦЕРН“. Репортаж на Емилия Терзиева и Иван Чапкънов. Мирослав Атанасов е пловдивчанин, завършил езикова гимназия Пловдив, а след това специално за електротехника в факултета по електроника и автоматика. По време на следването си той е участвал в стажантска програма в ЦЕРН, където в последствие продължава успешно кариерното си развитие. Двама инженери от филиала на Техническия университет в Пловдив работят в най-голямото съоръжение за ускоряване на частици в света. Мирослав разказва, че работата му е много интересна. Нашите инсталации са много специализирани, много уникални. Нямаме големи бройки и фактически всеки отделен елемент е сам за себе си. И затова всичко трябва да правим ние на място там. Ние правим проектирането, дизайна, чертежите, елементите, сглобките, цялостната инсталация и пускането в експлоатация, както и поддръжката. Инженер Атанасов работи в групата специални магнити по проекта МЕТ Аустрон. Корените на този проект са в ЦЕРН, в така нареченото проучване за възможността за изграждане в ЦЕРН на машина за ускоряване на протони и иони за третиране специално на ракови образования. В ЦЕРН има много възможности за работа, казва Мирослав Атанасов и допълва, че там се предлагат както лятни стажантски програми, така и дългосрочни и докторантури. Според него студентите от Техническия университет са добре подготвени за стаж в ЦЕРН. Само трябва да бъдат достатъчно активни, за да могат да се реализират с тези стажантски програми. Искаме с примера на Мирослав Атанасов да мотивираме и окуражим другите наши студенти да търсят върхови професионални изяви. Имаме идея да направим поредица от срещи с успешно професионално реализирани наши възпитаници, каза доцент доктор Галидия Петрова, декан на факултета електроника и автоматика. В края на емисията още веднъж по-важни